Здравейте хора, ние сме Цвишо. Имаме въпрос към вас. Коя следните теми би ви допаднала най-много? Think and Challenge, 10 неща за друга или просто да говорим с нас. Какво избирате? Сигурен съм, че това в последното му няма да го искате, но ако го искате, пишете долу в коментарите. Или пък... Здравейте хора, днес искам да ви питаме какви идеи ви харесват. Или за какво искате да ви говорим въобще, защото ние въобще не сме го замислили това. Какво правиш, бе? Ами, първоначалната ни идея, номер едно е интервю с кучета. Втората каква е? Интервю с кокошки. А третата е с котки. Кое избирате? Мяу. Тя е свободна, аз съм зоофил, така че котки, очаквам ви. А ето го и опита за интервюта с кучета. Ако ви с кефи, лайк! Здрасти, днес ще правим интервю с кучета. Имаме точно 2 броя. И между другото ние сме Цвети и Мишо. Цвишо! Трябва едновременно да го казваме. Да. Здравейте. Вие как се казвате? Яра, но не е много. Чакай, аз ще говоря. Ела тука. Не, в смисъл не трябва да ме виждаш, едно Кяра говори. Здравейте, аз съм Кяра и в момента съм малко притеснена. Какво искате от мен? Ами, искаме интервю. На колко години сте? На 3. На Може 3? да течете по-бързо, защото в момента съм взета на разходка съм. Кой ви разхожда? Ами, моята приятелка... Извинете, госпожите. Чара. Мисъл, двете заедно сме излезнали, моля... Може да се обърнете към камерата, госпожице? Заповядайте от тази страна, където съм притеснителна. Ами, да. Добре, бащи. Здравейте, млада госпожице. Вие как се казвате? Киара, не, Чара, бърках се. Ах, притеснихте ме, не ми се смейте.